Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в моя канал Тото Йотов, но днес ще ви накарам да направите друго. Отидете в канал Enterprise и се абонирайте за него. Това е продуцентската компания, която вътре за момента е Димитър Марянов и Дули и още един изпълнител, на кой ще разберете с... Ако се абонирате, какво толкова? Толкова безплатно в крайна сметка. Иван Христов. Добре, окей. В крайна сметка не струва нито една стотинка. Така че отидете и се абонирайте и си гледайте здравето и щастието. Благодарим много на всички, че са попаднали днес тук в този YouTube канал. Но! Днес, мой гост е... Няма срамно. Това е първо източника на това, което правим ние. Ето това. И този човек е най-бързо кариерно ориентиралия си човек в тази сфера, поне според мен. Това за кой говориш ти, бе? На 21 години е вече в национален ефир с неопродуцентско дело в BTV. Остави тази работа. Още на 4-5 е по филмите. Ходи, участва, кара колела, обяснява се на учителката в клас. Това е човек, който аз съм бил покрай него. Той не знае. Неволно много, много пъти и много години, за които сега ще разбере. Чудесно. Само ми кажи, на колко си години ти? Че малко стана като на прощаване този разговор. Да. Човека, за мен е наистина чест да бъде тук, защото аз като правим нещо, тук нашия екип, често споменаваме неговото име и казваме, ето така трябва да го направим, защото това е начинът, по който се прави. Демек, нашия критерий е днес при нас на гости. Затова всички тук стоят и гледат спокойно. Той е отпуснат и се чувства добре. Но той е критерий на тия хора, които са тук при мен. Сега се червявам. Той така говори на всички, нали? И е човека, който за мен е изключителна чест, че е днес тук на този стол. И нямам търпение да го разпитам. Толкова много неща, които съм искал да го питам цял живот. А и с времето, когато вече имах възможност да говоря с него, пак не го попитах. Време! Айде! Дами и господа, посрещнете най-накрая нашия критерий за това, което правим ние. Иван Христов! Благодаря ти, брат. Но това са много хубави думи, много ти благодаря. Аз съм почти сигурен, че поне в половината от това не вярваш, което казвам, но го направи много хубаво. Знаеш кое? И много ме разчувства. Това съм. Очаквах да кажеш Слави Трифонов след това монолог. Не, за него има друго. Да. На здраве. Ти не пиеш сега. Нищо, сърбите кажат, че с човека си казваш на здраве, а не с алкохол. Точно така. На здраве и на тебе. Знаеш колко е синхроничност? Знаеш какво значи? Сподели ми. Да се случват на пръв поглед нямаше нищо общо едно с друго събитие, които обаче ако си научен по някакъв определен начин, не научен, ами интуитивно, имаш око за тях, да. Ги фащаш връзката между тях и ти става готино. Има ли днес такова? Има днес такова. Утре ще излезе, сега не знам зрителите дали знаят, че днеска сме 8 септември, утре 9, да. Вие ще го излъчите по друго време. Днеска са пуснали малък тизър от Матрицата, най-великият филм на всички времена, малък тизър, който тизва големия тизър, който ще излезе утре. Аха. Така, тизъра е уникален. Уникален. Но те са просто богове. Тизъра е направен интерактивно. Отваряш си на телефона, дава ти синьото хапче и червеното хапче. Ако натиснеш червеното хапче, ти пуска един тизър. Да. Ако натиснеш синьото хапче, ти пуска друг тизър. Цялото това нещо е свързано с сюжета на филма, където Нео в един момент се чуди кое е реалност и кое е избора, да, но кое е реалност и кое е илюзия. Утре ще ни пуснат трейлър, който сигурно ще изгледаме 1 милион пъти. Да, и пишат сутринта на сестра ми, защото с нея сме уникални фенове на Матрица, точно откакто бяхме деца. Откакто те бяха братя, а не сестри. Да, не. Извинявайте. Моите си все още сестра, аз съм и все още брат. Да, ти да. Ама не се знае след 5 години какво ще стане, като ни поканиш, да. И викам, много са добри, Бубо, тя е лекар, само от лекар да живи здраве. Да. Викам, много са добри, Бубо. Такива неща, викам, от малък, не ми действат вдъхновяващо, да. А ми действат потискащо. Викам, то не е въпрос, че са просто богати, те са много добри. Да, просто е изключителен. И тя казва, знай, че в някакъв момент някакви хора говорят така и за тебе. Така е. И това ми го каза сутринта в 6 и нещо преди да изляза. И ти са в края на моя ден, да, казва такива хубави неща. Същото все едно сте се чули с нея. Така че много ти благодаря за встъплението. Наистина е така, брат. Още когато... Какво? Браво? Когато се появихте по ден, да. Аз живех във Враца,
Как сме канени хора? Ще си обясня. Какво ще ти разкажеш? Стоково. Разкажи ми на това. Ама нищо да е до... Не искам да те прекъсна. Исках да кажа, че още от тогава се възхищавам на това нещо, че млади хора ръчкат по този начин и бяхте... Това, което най-ново ми правеше впечатление, вие бяхте рок-н-рол, брат. В смисъл, това като продукция, имаш чувството, че гледаш нещо мега забранено и си такъв, не, това не, не го гледам. Обаче ти се дава и ти си такъв, аз прекрачвам границата. Вие бяхте хората, които ни давахте възможността ние да бъдем фенове на нещо, което е рок-н-рол, брат, но не е забранено. Затова не исках да те прекъсна, защото усещах, че нещо хубаво ще кажеш. Да. Искам да знаеш наистина, това го носите от самото начало. Трябва да кажа, че госпожа Денка Иванова се казва дамата, която ни подаде ръка. Тя тогава беше собственик на телевизия Ден. Мисля, че ако кажа, че 3 или 4 месеца сме висяли всеки божи ден с Андрей пред кабинета и няма да ти излъжа. И просто според мен накрая станахме досадни. И тя просто ни покани. Айде, и тогава ние двамата сме с него като грип. На времето беше готино, като го разказахме това. Сега като имам коронавирус, не е толкова готино, но не ми дреме. Просто малко само трябва, да. Малко само некъде трябва да ни пуснеш и оттам клетките 4, 8, 12, 16, жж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 жžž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 ž
точно така направихте и с бити, да не говорим после за нова. Те ви даваха малко фантък, вие 7 часа е фирма. Там ти не да. На ден 7 часа, да. Тия са вратко техни не стига. После телевизията леко тръгна надолу и затова те ни освободиха. И видих, че ще вземем терминал 7-10 часа. Да, да. Имаш и такива часове на времето. Разбираш, това искам ти кажа. Виж колко тия неща са все стъпки на хора, които са такъв, о, ви имате бариера, о, fuck you, и ти и твоята бариера, ела да я пощупиме малко ние два. Е, да, ма не толкова воинствено, просто с... Да, да, ма за човек, който е фен, го вижда такава. Аз ме кеби, че нашата работа е, когато я вършим добре, така е работата и на артистите. Аз съм артист, Андрей е журналист, но такава е работата и на добри артист, предполагам и в журналистиката е така. Под никаква форма зрителя, за който всъщност всичко това ти го правиш, не трябва да разбира какви са ти усилията отзад. Да. Само вие си знаете вашата драма каква е. Хората гледат пълните колкото ден подред си пожелаете да напълните армея, че успеете. Хората си казват, тия бати кефа пеят си, а хората ги обожават. Така. И колкото повече хората това си го казват, толкова добре знаят, че си си свърши работата. Колкото по... Колкото по-леко изглежда, да, толкова повече труд си фалил, но това го разбират хората в бранша. Така че, така като ми казваш хубави неща, ми става мило. Добре, кажи ми тогава са ти. Остави, а как ханиш на хората в ден? Е, това ще я кажа. Кажи ми какво се случи в ден. Първо, аз съм по... в определени ситуации съм по-малко срамежливия. И в начало, сега като каже, обажа се Иван Христов или Иван от Иван и Андрей, вече винаги човекът срещу мен знае с кой разговаря. Точно. И ми е доста по-лесно да си свърша работата. На времето обаче... Почвам. Копали и телевизията. Да, аз звъним на уникални хора, звъним на Грешнов, света му памят, звъна на Слави Трифонов. Те не са чували въобще телевизия ден, разбираш. Да, и почвам, вижте, ние сме... Аз съм, а в друга страна е Слави Трифонов, батко. Той се обърка нещо да дигне на непознат телефон. Аз то тогава GSM и мобифон и напълно какво беше. Мобилтел. И викам, здравейте, ние сме от една телевизия, кабелна телевизия, а тогава Слави беше почнал да прави хъшове и беше. Бяха му обявили война националните телевизии и Слави правеше жестоко предаване, хъшове в някакво заведение и се излъчваше по всички кабелни телевизии, което беше готина война с касетките и всички кабелни се опъваха на националните, което правеше Слави много силен underground готин герой. Обаче пък той като чуваше кабелна телевизия и знаеше, че трябва да е много внимателен, защото не знае с кой точно бос от кабелни телевизии говори. Да. И аз казвам, аз съм Иван Христов от кабел на телевизия ден. Той директно още преди да осъзнал какво му казвам, да, ние сме големи приятели на вашата телевизия. Аха, това въобще даже не разбра. Той вече се предсака да приеме поканата, след което ни е гостувал така. Или после пък като направихме сблъсък, защото първото ни предаване беше междинна станция на един роман на Клифърд Саймък, между другото, фантастичен, много хубав. Първото предаване беше междинна станция, както сега се казват, част от компаниите, които нали, работим с тях. И. Като направихме сблъсък и казвам, това е една телевизия ден. И те казват, ми не сме чували. И аз казвам, ми емблемата е една книжка така отворена. И те викат, ми не сме чували. Аз казвам, вижте, това е едно предаване с един ринг и вече тук се надявам вече. И от това бълно повечето хора казват, сетих с вас с ринга, дето две момчетата да дъра. И така тогава усетихме, че може би ще стане нещо. Тогава сте въртлена колко? На 18...
първи курс, края на първи курс 19. Надфис, започнахме да правим кабелни упражнения в телевизия Демо с Андрей. Точно така, той е първо тогава Демо. Аз влязах в Надфис на 17 години, повтарям, на 17 години. А защо на 17? Защото влязах в училище на 6. Винаги бях най-малкия. Да. Учихме тогава 11 класа, а не както са 12. Да ви е готино. И тогава завърших на 11 години. Не, да, браво. Пардон, на 17 години. На 17 години завърших 11 клас. И после взеха, че ме приеха от раз в Надфис и така. И бях и вече в края на първи курс бях на 18 години. Така че от 18 годишни. 18 годишни, братле. Да. Леле, май. Е, добре, са, не съм ли прав, като казвам, че си най-бързо кариерно ориентирали. Еми, на мен не ми се стори толкова бързо, въпреки че сега съм на 41 и как минаха, не мога да ти кажа. Но интересно е тогава, че всички знаеха, че сме алкохолици и пиандета. Още тогава са правили тия асоциации. Така. А никой не нямаше идея, че от сутрин до вечер всъщност ние работиме като невменяеми. Да, вечер много често се отвинтваме. Е, това е темата, брат. Да. Бачкането е, това е темата. Еми, да. Добре, де. Най-любопитната част за мене, извинявай, да, е, понеже ние сега тук правим някакви предавания, да, концепцията на предаванията, въртяхме да направим едно предаване, да, в което да има спорове. Uh-huh. И казваме, брат, окей, да казваме, ще спорят той за, на тази тема, утре на тази тема, друга тема. Да, обаче трябва има още нещо. Това още нещо трябва да е еди какво си. И сме такива, брат, това го има сблъсък. Добре, знаеш какво? Дай ще добавя, ей, това го има сблъсък. И това го има. И в един момент стигнахме до извода. Въпрос на спорове, много вероятно да го има сблъсък, при положение, че това беше основано на искам да на кажа, че вие сте го... Той е довърха на иглата, перфектна концепция. Как тръгва идеята? Кажи ми, откъде идва тази идея? Кой идва и казва, брат? Ще се опитам кратко да говоря, за да не надувам главите на хората. Напротив, обратно. Обратно, Иване. Не кратко. Еми да не знам да не изключат хората да си включат. Ако искат да си гледат работата, искам да ми го разкажеш. Има няколко компонента, които трябва да се напаснат, за да може концепцията да ти стане. Първо е важно да кажем, че Андрей като журналист, аз като артист, по различни начини сме учили едно и също нещо. А именно, трябва да се търси и да се намери конфликта. И общо взето няма нито едно и ваше произведение, и театър, и книга без конфликт. Нали? Да. Момчето тръгва да сваля момичето, ставаме от първия път, после стават едно много готино семейство, те никога не се карат и си изключват телевизора, вече не го гледаш. Така, така че ние бяхме абсолютно сигурни, че трябва да направим предаване, което се основава на конфликти. Първо. Защото в световната история няма ли конфликт, не е интересно. Няма. Така, второ, аз като в класа на професор Бойн Лунгов, аз съм кукли, аз не съм драма, аз съм куклен артист от Надфис. Да. Знам, че визията на нещата е изключително, изключително важна. Тя трябва да бъде подчинена на концепцията, а да не е самоцелна. Да. Както, за съжаление, много пъти се случва в България. Некой ще си прави клип, обаче е видял в два мъже и половина една смешка. Обаче същевременно е видял и в Жега, където се стрелят Робърт Де Ниро и Вал Килмър, някаква много готин екшен сцена. Да. А парчето е за любов. И става никой да не мърда, разбираш? Да. Така че ние знаехме, че визията трябва под някаква форма, разбира се, да подкрепи това, което се прави. Достатъчно бяхме смели да се опитаме да го направим. Беше адски трудно в началото. Визията беше така, слава Богу, че още от първата стотна, като гледаш, е ясно, че ще има някакъв кютек. Словесен, слава Богу. Да. Често и физически. Това ще говорим за това. Още говорим. И третия компонент, който зависи вече от интуицията ти, до някаква степен от интелекта, както и от късмета, е да го няма много на пазара това нещо. Mm-hmm. Тогава, когато ние наложихме сблъсък и не случайно сега вече не го правиме, нямаше предавания, в които да се сблъскват две тези. Най-разпаленото телевизионно предаване се нарича, ако не се лъжа, Отзвук. Той беше след новините и дори там не канеха политици от три партии едновременно, да, за да се карат. Да. Говорят си с единия, той си тръгва. След това си го раздруга. Хранилка, обаче да, и той си тръгва. Никога face нямаше face-to-face, да, никъде. Да. Ние бяхме единствените и ни беше страшно трудно. И затова дължиме благодарност на колко странни хора. Примерно един страхотен режисьор български каза се Бойко Богданов. Той сега прави опера, при това правеше театър. Крейзи в много хубавия смисъл на тази дума. Да. Той ме е подготвил за Надфис на времето и приятел на майка ми от театрите. Сета. Еми, него го каним в първия брой, защото правиме тема има ли хай лайф в България. Оттам звъним на Евгений Минчев.
Това ще я кажа. Казваме мен помощ, помни, на времето сме ти дали на партитата. Ела, са ти при нас, не знам какво. Той казва, да, разбира се. И каним Бойко Богданов, който е театрал, той е претенциозен в смисъл, че като види човек като Евгений Минчев, освен да иска да му резне една тупаница, друго не би трябвало да предизвика в него. И така, да, много трудно на полуприятелска основа в един момент това нещо се разработи. И ние бяхме единствените и първите, които научиха хората, че може да има спор без да има драма това. Да. И за това предаването стоеше различно. Ако сега се замислиш, скандала почва сутринта. Ти още не си събудил, пускаш 7:30 сутрешен блок и те вече се бият. Разбираш? Драмата е пълна. След това отидеш след следобедния блок, те вече се бият, обаче този път, понеже вече е друга аудиторията, ще се биеме на тема кройки, плетки и не знам какво. После отидеш в новините, където вече ти кънти главата. И затова в момента правим фермата, защото фермата е остров на спокойствието и ти искаш да видиш тия хора там, как ще издои кравичката, не знам какво, защото иска вече спокойствие. А на времето телевизията беше един огромен континент на спокойствието и на заспиването, точно, където така? Един час блъсък беше муци. И в колко часа беше? Беше в 9 сутринта, мен. 9 сутринта? Ема това е, защото нали ти казвам, че сме като грип. Идват някакви момчета в BTV при Светлана Василия, която ни подаде ръка. Да. И казват, ние сме добри и ще се справиме. И тя къде да ни натика, освен 9 сутринта на живо? Да говорите, копале, за или против курвите в дискотеките. Имаше всеки. А ти нашите неща сме правили. Да, това ще я кажа. Ами разкажи малко, имало ли Боби ситуация... Боби Турбото, братче. Такива неща, които ако сега направим такова нещо, СЕМ директно ще спре лиценза на телевизия. Това ще стигнем до там. Искам само Боби Турбото чука една пейка в парка и вика, дървена, курво. И е вие, матка. И така. Само хубави, по тази тема, мое, да. Кога сте правили тия работи, да, е така, като е било, аз дед, моето усещане да ти кажа, рок-н-рол. Имаше такъв елемент. Предполагам с Андрей са, след всичките тия години, като върнете назад и си кажеш, бо, таки неща преживяхме, какво направихме. В смисъл, колко далеч сме стигнали, бла, не, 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 не. Колко откачени ситуации сте имали? Да, остави. Аз ако ти ги извадя на един лист, няма ти се вярва. Аз ти ги извадил на едно видео. А ти си ми ги извадил, това ще е яко. Не съм ти извадил всички. Да, да. Но съм ти извадил няколко. Да, само това ще да ме е страшно сега доста. Не, ще е много забавно. Това ми не знам дали имаме звук обаче. Ти видим. Само виж как изглеждаме. Карай си джета, дай, пръскай гаджета. Супер. Дай. Глед. Не ги прави кабриолета. Чичо. И сверяй само четвърта на пета. Здрави си. Ужас. По-добре, че спря. Виж са тъм. Не. Абе, ти може си... Малко, трябва го изглеждаш. Не, мен. Телевизора просто има някакъв много готин филтър. Това е някакъв много модерен телевизор. Не. Който тия тъпотии ги си ги спира софтуера, разбира. Това не е, че стана. Трябва. Еми ще гледам. Дошил съм, айде, да. Да, имаш брата, нали, има велика. Пиям, дай. Чай, айде, дай, здраве за сърбите. Здрав. Айде, да. Айде, живе лева. Да. Ние сме бастуни, ние сме бастуни. Гълов е футболен специалист. Така, не, как го оплетеме, малумник? Какво бе, кретен? Виж как го оплете. Ето. Това е велико възможност. Оп, глеза. Това е невъзможно, брат. Това е жасно. Всички момичета... Това ли трябваше? Глед. Благодаря много. Велико е. Христо. А тук е. Как се изкръвил? А тук е. Андрей, а това е синият Иванчо. Да. Иванчо, виж къде ти има цитове. На пубиса. Ужас. О, да. Виж, чичар. Чичар. Какво гледко прави тук? Тук много често бях пиян. Глеса. Да, тук със
Сашо. Тук Андрей ме ба майката си стоп. Някой ден. Ми от лявата ми ръка. Значи ти ще умреш в адски. Не ми дава да работя, не иска да ми издържа, не може да ме на... Ма за какво ми дава? А ние сме на живо побити и не разбираш. Борец е друг така. Не, това е от усе. И това е забравя станция. Това е, малка това е една десетка. Глекви живее, братле. 300. Да, една 50 от нещата. Искам да знаеш, че докато да. Нашия ужас. Монтажист го монтираше, да. Той монтира е тук отзад. Това с Авокума е много смешно. Не, аз го гледам. Това е няма такава физиономия. Чувам го как монтира сигурно през три такова, през три сгради. Той се разцепва на всеки, което викам, Хаджи, какво става? Той е брат, не моя, а да ги видиш, ала да ги видиш. Не, не, ужас. Просто какви неща копле сте преживяли. Да, яко беше. Се изникват наш колко яко беше. И то цялото е... То има някаква интуиция в цялото нещо. То като при вас. Да. Не, нали, в един момент почва да се включва мозъка. Някой път, ако мозъка предобри, не става готино. И като даваш на интуиция, по-добре стават нещата. Особено за телевизия. Да, да. Особено за телевизия. Да. Е, и ми предполагам за музика даже още повече, защото там и емоцията е най-важна. Ще прескоча директно, ще те питам за това, защото ми е много любопитно. Вие имахте лейт найт, брат. Да, две години. Две години лейт найт, остави го е така без звук. А, така. Две години беше това лейт найт. И там имаше страхотни неща. Факт. Телевизията, хем, нова телевизия тогава ни повярва и ни държа дълго време. Хем ни програмира недостатъчно умно. Какво значи? Еми, това си има едни детали, които всъщност за това поста на програмния директор е много важен в една телевизия. А ние имахме late night. Да, така. Да. Трябваше да се изпънеме срещу Слави Трифонов. Ей... Защо? Защото те са най-добрите, безспорно. Имат най-много фенове, безспорно. Имат най-много опит, безспорно. Най-голям екип, безспорно. Най-друго и така. Но са селени, брато. А ние нямаме толкова опит, нямаме толкова екип. Обаче има една аудитория по-малка, която ще се изкефи на това. На тая, да. На алтернативата. И телевизията тогава ни сложи в 10 часа с идеята да почнем половин час преди Слави и евентуално ние да закачиме. Но тогава пък нова телевизия... Добре, окей, спри. Аз сега гледам натам. Нова телевизия ни пуснаха в 10, а BTV имаха уникално силни новини в 10 часа вечерта. И де-факто, ние никога не се изправихме срещу шоуто на Слави, което да. Всъщност трябваше да се направи като експеримент. Да ни отвее, поне да е ясно, но другото беше свирен матч, защото ние отиваме срещу най-силната емисия новини на BTV. Оттам не можехме да закачим добре. Да, и тогава нашето предаване седеше доста по-лош рейтинг от предаването на Слави по това време. Това е самия факт. Не може да го постави като казус, това на програмния. Еми, нещо не се случи, не мога да кажа защо. И ние бързо загубихме увереност, защото тръгнахме отново високо, че много бързо ще станем много добри. Пък тогава видяхме, че това, което Слави прави, също е страшно трудно и страшно. Трудно ли е, професионализъм и опит и рутина и какво ли още не. Тогава и пиех аз тук повечето кадри съм малко или много снимаме, на черешата. Показваме клипа. Иван гледа и по време се връща към мен и казва, тук бех много пиян. Пак продължава, гледа. И тук бех много пиян. Не чак много, но позволявах си някои непрофесионални неща, които слава Богу са минало. Да. Да, аз затова нямам драма си говоря за тези неща, защото за сега съм минало. И... Еми, за сега ми е по принцип любимата дума в български език. Те са даже две за сега или една, не знам. И това си е пример, дето хората трябва деца вика да се учат от това. Ти се научи, бе, и те се научат. Аз не мога да ти предам на тебе живот. Ти си... Не, по принцип... Да. Глупости. Това не искам. Да. Мен са ми интересни. Питай. Продукциите, брат. Продукциите са ми много. Давай една по една ще ви разказвам, ако ти интерес. Разби Иван Андрей беше жестоко нещо. Е това, на което сме справили в момента. Ето това, брат. Да. Само, че му беше рано. Нали? Това е голям... Та корейска работа. Това е голям риск на нова телевизия. С Ого Лозанова програмен директор и Иво Вандов също изпълнителен продуцент и много готини професионалисти и двамата. Това го взаимствахме лицензия на едно немско предаване, Шляк ден Рат или нещо такова. Там е една Штефан Рат. И още с една огромна немска звезда. Още е, и там това беше хит. Сега гледай, че в България всеки, който прокопса да прави телевизия, прави битки. Да. Ще сечеме дървета, ще ковеем пирони, ще се къпаме в морето, ще живеем по острови и така. Сега вече където го копнеш, там изкачат битки. Тогава обаче не беше така. И предаването някакси не можа да натрупа достатъчно аудитория, така че избута един сезон и затова нямаше втори. Да.
гледай дали има втори сезон на предаване. Иначе всеки процент ще обясни, че пред нея само най-великите на света. Но да има две. Нема ли втори сезон, значи да. Нещо не е. Като кажа за втори сезон, това, което на мен ме прави много силно впечатление. Първо, като се изненадах, че Штрак, вземи TSM, TV7. Директно отидохте в TV7. Да. Що за крачка е това? Аз знам, че тогава е била обоснована, ама кажи ми, разкажи ми го, моля ти се. Защото това е много дълъг сутрешен блок, това е картица, това е един изключителен риск, който си заслужава, защото е част от урока ти. И аз до ден днешен викам, това много добре се научихме и после казваме, ние до кога се учим, вече сме на по 41 година, но явно цял живот ще е така. Да, скачаш, бе. Седнахте двамата с Андрея, викаш, братле. Това... Ами ви са, тогава си говорихме с Николай Бареков, който беше програмен директор и CEO на телевизията. Ние с него имаме много интересна история, защото пък той на времето беше водещ по телевизия Европа и ние видяхме, че много му сече пипето и много смело и не му дреме. Той после мина през някакви метаморфози, това не ме интересува, защото аз от него не съм видял нищо лошо, затова няма и да кажа нищо лошо за него. Да. И той направи някакво участие при нас в Сблъсък по BTV, бидейки водещ по телевизия Европа. И до ден днешен съм убеден, че участията му в Сблъсък са, ако не основна, то огромна причина. Той след това да се премести и да стане водещ на сутрешния блок по BTV. Трябва да го питаш него да го поканеш. Аз съм убеден, че готините му появи в Сблъсък, като лице на телевизия Европа, много му помогнах. Да, някой казал, е, виж, след това пич, той се разви страшно много в BTV и след това вече малко се оказаха други амбициите му да прави политика, бла-бла-бла-бла. Да. До един момент, който беше биг бос в една телевизия с за нивото на България неограничен ресурс. Верно кабелна, обаче с ограничен ресурс. Ние пък тогава бяхме вече изпуснали първоначалната пара от летящия ни старт в нова телевизия. Натрупахме много успешни предавания, но и много неуспешни предавания. И вече тази харизма на пичовете, дето каквото и да фанат се случва, която си я носиме от BTV, защото в BTV някакси ни се получават нещата. Каквото и да направим BTV, малко или много става. Отново отидахме с голяма кошница. Там малко бяхме 50-50. Да. Two part. Sometime люн, sometimes, да. Sometimes не. И изведнъж, преди поредни тегави разговори, които имаме с менеджмента на Нова, които са свързани с това, че следващата година ще подпишем с малко по-лоши условия, лека по лека вече, нали така, Маурата отива на кино. Да, да. Това малко като, ако четеш автобиографични книги на футболисти, аз много обичам. Последните, които прочетах са на Бастен, на Ян Райт. Такова, трябва да усетиш кога е момента за трансфер. Да, да. И в едно задръстване, точно на път към срещата, първо трябваше да се видим с Андрей да мислим разни неща и после да ходим на среща в Нова. И аз викам, бе, сега ще се обадя на Бареков, за който преди 2-3 дена съм чул, че е голяма работа в това. Звънам от той ми дига, викам, бе, какво правиш? Е, така и така. И аз викам, сега отиваме в Нова, те там страшно много ни харесват и ние ще им откъснем главите. Да. За пореден път. Да. Обаче бих искал да ти кажа, че тъй като предстои срещата, няма да съм некоректен с тях, защото така иначе ние сме си изпълнили договора. Ако нещо ти хрумва, сме на линия. Да. Е, и това е много казвам. И много точно отцелих качели късмет и заех с момента, защото той изведнъж светна и каза, аре да се видиме. Да. Вие ще сте, еди кво си. И разбира се, риск. Както казва Камата, който играй, печели. Да, в крайна сметка TV7 фалира. Те не ни платиха поне половината пари от тези, които ни дължиха. Като пари за нас, приключението TV7 завърши с над 1,5 милиона назад. Ама. Защото те просто... Да, аз не мога да ги представя тия пари. Ужасно беше. Не мога да си го представя. И ние направихме нещо, което много тъпо човек сам да се хвали, но... Тогава ние си платихме на абсолютно всички хора, на които дължахме пари. Цялото крио било обещателно. Защото си платихме от собствени пари, защото ти сега не ни дах. Да, да. И се върнахме назад от това, от този експеримент. Но пък беше готино. Ма няма забра. Беше готино и после Павел Станчев беше директор на TV, на BTV. Андрей се обади на Павел Станчев и той ни подаде ръка. И лека по лека Павел Станчев ни изтегли от потъналата кораба, който рязко се превърна в подводница. Братле, много ми интересува как помниш кой, кога се е появил. Няма никакъв проблем, абсолютно да. Е даже ми е готино. Ти честно, да. Да, и защото Бареков на времето казваше, а който не се качи на самолета, остава на летището, защото Маги беше тръгнал някакви преговори да води с него, ама ние се наместихме между другото.
Като кажеш, и просто викам, това самолет стана подводница на мен, какво правя? Жълто бъде. Да, да. И тогава Павел Станчев ни помогна и ни изтегли от подводницата, като ни даде да правим едно предаване истински истории. Да, така. След което ни даде да правим едно предаване, това предаване... Да, чухте, да. И то точно така стана. И другото предаване, което правихме, беше жълтото предаване Папараци. Правихме? След което правих първите месеци на завръщането ни в BTV, след епопеята нова телевизия, TV7, BTV. И той видя, че вършим работа и след това започнахме да правим фермата и след това, добре, след като ни тръгна една карта, купале, пак като ще грип... стигнем до фермата, защото да, фермата да. Е мега формат. Това, яко е. Това е... Ще стигна от там. Просто искам истински да ви кажа... ни научи да редиме така нещата, че да произведем след това сериала. Съни Бич. Виж всяко как... нещо си води до нещо. Това е като гледаш видеоигрите на Age of Empires, сега ще да излиза нова. Mm-hmm. Така горе-долу, еволюционното дърво, всяко нещо води до нещо друго. Много долу. Играх това. И ясно. Цели нощни, да, те такива очи. Не и Delta Force също. Да. Кодовете тъп. Четвърката още. Е, да. Тъпо яма, като си тъп и ги взимаш. Остави това. Да. Говорим за тия предания, защото искам да стигнем до един друг момент. То само аз говоря. Питай нещо, аз викам, аз не мога да говоря. Та вода, какво изсипва да е в тази вода? Не, това е говорим. Като каза, че... Абе, чакай бе, ти си всички тия предавания... Аз даже сигурно няма мога да ги избера всичките. Ама скоро правихме някаква презентация и направо не мога да повярвам, разбираш. Трябва да ми връчат за цялостно творчество. Викаш, това са наистина много предавания. Много, много, страшно. Разкажи ми. Това ми е много интересно, защото аз, знаеш, това занимавам с музика и ме е много интересно относно да. Music Idol. Едно конкретно нещо. Да. Наречено с твоето именце, но много откачено. От Айтос беше. А, Иван от Айтос. Копеле. Първо, Иван от Айтос. Верно, че правихте кастинг. Ама, брат, тия ги бяхте... Как? Просто сваляли шапка, Айтос... че съзирате момента. За тия двамата. Да, ти ги знаеш под общ знаменател, ама те не трябва да са под общ знаменател. Не са под общ знаменател. Да, защото да Иван Тайтос че... по... Добре, питай, аз не искам те, да кажа, че въпрос. Вие грабвате момента по много правилен начин. Усещате и ухващате. Завиждам ви. Откровенно тогава... и неблагородно. Завиждам ви, честно ти казвам, копале, яд мен на вас. Това си беше музикален формат, където таланта беше на първо място. Това, че има втора имаше... линия с двамата... Мой малък Ханчо, как бяха? Мустафа беше единия, да. Другия забрави как беше. Те бяха много готини, много често тръгаха да се бият. Ето един това беше велико. Един е като влезе в гард, другия прави така. Верно, и он е мучи така. Ще излада, че той вика, аз съм готов. Изладиш на лайт? Да. Кобра тия бяха гиганти. Жестоки бяха, брат, да. Това е едно, това и Валя и Моро. Ти, значи, чакаме да ги пуснем, значи ние... Обожавам неща ви. Неща все пак ни светват червени лампи, защото чакаме да ги пуснем за гласуване. Обаче си говорихме и кам. Сценаристите тогава ни обещаха да ги пуснем и тях наравно гласуваш за певеца и за тях. Викам, пичове. Абсурдно. Дайте да не бъркаме жанра. Това е музикален формат. Да. При нас има турбо-талантливи хора в момента. От Македония. Шапка Второ, ще им се подиграеме. Второ, това беше на Андрей идея. Гениална идея. Да. Вика, ще направим... Ще разкажи за Македония. Ще стигнем до там. Да, кажи ми за тия двамата, брат. И, и викам, те са една... странична история, която е забавна и от време на време ще я пускаме, за да може хората да се смеят. Точно, но ние сме един жанр на едно, предане. Първо, освен това, като разберат фримент, какви неща правиме, ще дойдат и ще ни бият по главите. Аз това ще питам. Просто ти пусваш и Мустафа и този другия на гласуване, те ще спечелят, нали? Да, това е задължително. Защото идиоти като ваши стоят и ще гласуват за тия, за да видят какво ще стане. Аз съм такъв. Знам. Стана музика, така че те бяха просто една странична сайдкик такава история, която от време на време да разсмива хората. По-скоро с добро чувство, мисля, че към тях беше. А пък да, Иван... Имахте Иван, Майкъл Джексон на Кръснайте. Майкъл Джексон на Кръснайте. Най-яките епизоди са първите кастинги на Music Idol. Да, брат, е факт. А Estacada Magic. Какво ще изпеят? Estacada Magic. Estacada Magic. Estacada Magic. На коя група? На Queen? Estacada Magic? Може ли? И той почва. Готово. Да. Estacada Magic. Estacada Magic. И ние сме. Ама има някакви неща, които ти не можеш да си ги. Кумале, как? Защо? Представа си. Ти разбираш Estacada Magic. Това може. Аз го съм оператор. И от тогава си носа на телефона винаги. Те всички са напикават с някакви. И от тогава винаги си имам на телефона, си запиша нещо. Няма нищо по-смешно от това, което трябва. Или по-тъжно, за съжаление, от това, което трябва на живот мога да ти предложи. Да.
И до ден днешен, като гледам готин филм и на някоя сцена се напикава смях, да, аз съм сигурен, че сценаристите на английски, американски или който ще да е филм, да, те това са го видяли под някаква форма в... В живота. Да, в някаква житейска ситуация, да, и са някой гений се е сетил леко да го опакова и да го да качи. Защото е така, да, Magic има ли сценарист да го измисли? Така, а то, що се е случило с така да Magic, значи взимаш това и налагаш тази матрица на други ситуации и да виждаш, че то, живота, както мога да те шашне, така друго не мога да те шашне. Кобале, някой път си викам, брат, трябва да направим фалшив кастинг за Music Idol, само за да съберем такива и да ги пускаме из интернет. Фалшив кастинг, ама да го подготвим всичко. Кенли, знаеш колко милиона гледания има в YouTube? След това, що Мара Кери... Чай да проверим, чай да не говоря глупости, сега пишеме Кенли. Е, той ще го намери. Не, той не мога да намери нищо. Да, вие ме Кенли. Щом го пуснаха на Марая Кери в едно френско предаване. Марая Кери го видя, бе, давай, аз гледах. Аз бях такъв, Марая Кери гледа Кенли. Имахме един жесток приятел, Ясен Драков, той до ден днешен е кореспондент или на Нова, или на BTV, не знам, ще излъжа. Фана на американски айдъл финалите, той е пич в Америка. Да. И спира Стив Мартин. И вика, ние сме от... Music Idol в България и Стив Мартин сега свърши. А от Чехословакия къде е човека, прощавай? И това пиш му се разсърдил. Викам, бе, ти лук ли си това Стив Мартин дремо на газа за България? Той вкуса не е бала, бра. Ако да, той не си направи етап, кой да си направи? 9,9 милиона. 2 милиона показвания. 9,1 милиона показвания. 300... Не, откажи се, тук е сумирано, Копале. 103 милиона. А, е. По едно левче да бехме взимали. Не, бе, глупо си, виж какъв съм нагъл. По една стинка да бехме взимали. Да, пак окей. Okay. 103 милиона, Кенли. Така, кажи ми 103 милиона, добре не? Не. Гагнар стайл е 10 пъти повече. Купе! 103 милиона. Е, не е лошо. Братле, няма забравя даже, когато дойде якудзата. Кнапс оптенавтике, тутен мандука! Ау, веричимш. Да. И вика на Дони. Тогава ще го бие. Да? Дони го изфърли, ще го набие. Точно така. И вика, да, на Дони. Ма не, ти тук са спреш, да, ама... А ние стоим и си казвам... Ако имам музика, ще ни направим да изтръпват хиляди хора. Да. А Дони е... Ние сме приятели с, да, Дони, много хубави, да, истории имаме заедно. И Дони е... Той си вие пее уморени крила, но не, ще го фани, ако снима, го бие, знаеш колко. Не мога да го имаме. Бай, че един е Дони, а другия е якудзата. Няма якудза, да, тук. Няма, не мога да спасим. Два месеца по-късно, да, якудзата почука на моята врата за песен. Да. Не мога да ти опиша, Копале. Как се велико, чу, как да измък, да се измъкна от това. Видехме се тук в квартала в едно кафе, аз чуда какво да му кажа, то вика, да, това са толкова една псопта нафтеки и той ми вика, това съм много подготвен, гледай са. И почва така. Извади някакъв, как е писал на цигански, не знам. Обаче като почнава, шукар бори кармангел, да, да. Всичките ти. Викам, Копале, ти... И първо му викам, дай вида първо на какъв език си го написал. Викам, как си го написал. С 300 зора му отказах песената. Та, този Иван Ангелов беше изключително талантливо момче. Просто виеш артистичен човек, който пее като звяр. Да, така. Обаче нещо изкрези, нещо просто виж колко странно, някакви хора изведнъж хем почнаха да го разпознават по улицата, да, някакъв огромен екип, значи тия хора за 3 минути са супер звезди, ти представиш, тия огромна част от тях, почти никога повече това не им се случва, да, цялата телевизия ти е за гърба, Дони беше събрал заедно с Ясен Велчев най-великите музиканти, да, 10-15 човека бенд. И работят с теб, музикални педагози. Брат, най-великите това... работи, да, Етиен Леви, да, с тебе, да, само за тебе. И някакви от тях имаше много умни, които бяха много готини, искаха да си репетират с него, да се разпяват с него и показаха един респект към всички нас, защото вижда какво им даваме. Да. Другите обаче, и особено Иван Ангелов, те изкрезих. Той почва да не спи, почва да ходи по купони. Да, повярва си за... Виждаш един човек, който погледа му се променя за 2-3 седмици. И това почва да му пречи и на пеенето. Ако, да, той е крейзи, ние не сме предаване за морал. Въобще не ни интересува. Ако, да, си пее парчето велико, го да е жив и здрав. Решавате, да. В един момент обаче той почва много лошо да... спъва целият процес, започва да демотивира останалите участници. Той е наистина като в един футболен отбор, като има един урод и виждаш, че тренера и всички му правят евала, да, а останалите 10 човека спират да играят, защото си викат какво става, нали? Нещо не е наред. Особено когато ви му обръщате и му дадете телевизионно време. Да, а пък хората ни напипаха, че сме безсилни пред правилата на предаването, защото те като гласуват за него и ние сме чао. И вече като един-двама тантливи отпаднаха на неговия фон, разбира се, ги наиграхме, като направихме един специален лайф. Точно така. И казахме, вълта, който, да, иска да остане Иван Ангелов да гласува, а който иска да си тръгне, също да гласува. И, да, тогава
добродушния български народ с 90 на 10 го изгони. Той беше дошъл до тук. Да. Историята е много интересна, защото той е приятел на Тео, който беше на финал с Невена предишната година. Ага. И той беше на финала с един плакат. Да бе, готино момче. Тео номер едно. Не бе, готино момче. Той отива много в мюзикал. И също така той е съквартирант на Тео. И е такъв Тео успява в мюзикал, той се явява до година. Защо много хубава история. Той пееше като звяр, бе. Пееше в един момент, да. Описва да пее. Това и вика, аз ще удара опера. Викаме, гледай си работа. Пее опера вълшебно. Да. И до степен, че сега, примерно, някои музикални педагози казват, това не е точно как си трябва, обаче древе ти, като цялата зала на крака и, да. И е вау, какво ти пука, дали? Да. Но просто много бързо си повярва. Е, това е много странно. Това е много странно, бе. Защо и знаеш си вярваш отгоре? То по принцип не е хубаво никога да се самозабравиш, не знам, ама па е темпа като си скъсан да се самозабравиш, още по-тъпо. Да, ще кажеш, че той дошла само слава, пари още не са ушли. Къде излиташ, къде отиваш? И такъв разправа на Фънки, ония дебелия, там и аз бях такъв. Не, побърка се той, да, много странно. Любопитно ми е как се справите с тази ситуация, ти ми обясни много добре, това беше ясно. И ми седнахме да помислим какво да направим. Ама той според мен, знаеш какво си е казал? Казахме извънреден лайф, да. С хора, които го защитават, защото въпреки, че е крейзи, е страшно талантлив. С хора, които казват, че все пак това вече е прекалено. Да. Пускаш видеа от качествените моменти, пускаш видеа от просташките моменти. Да, решавайте. И решавайте. И хората гласуваха. И общо взето, знаеш, що не ни сърдат масово? А масово не ни се сърдат. И, с изключение на умните и красивите, другите не ни хейтят, а ни харесват. Викаш те са, да. И умните и красивите просто, да. Умните и красивите. Трябва по-често. Защото правим всичко открито. Да, брат. Няма схеми, няма задкулисие. Така не всичко правиш за хората, правиш го пред хората. Кажеш си истината. Да. Като пиеш, пиеш, като работиш, работиш, като четеш книжки, четеш книжки. И те горе-долу те познават и ти вярват, защото вие, че си открит. И по тази схема направихме това. Има ли според тебе вариант, защото според мен го имаше още тогава? Аз бях такъв, той си позволява да го прави това, защото знае, че тези двамата са откриватели и създатели на Боби. И аз бях такъв, този просто е музикалния Боби Турбото. Ама, дори не ми е минало през главата, честно казвам. И си викам, той най-вероятно го прави, защото Боби Турбото беше една детска работа с един изключително талантлив артист, Борислав Захарев, който ако не сега играе в армията, не знам къде. Знам. Не знам къде играе. Да, но той няма как, Иван, няма как да направи тази разлика, да го осъзнае това. Той е такъв, те искат, лайна, даун, лайна. По този повод, съм ти. Да, събрал съм ти. Айде. Едно кратко видео от два велики образа. Ако е Боби Турбото, с огромно удоволствие. Ваше творение. О, Китодар не е наше творение, ама ще ти разкажа. Не, аз оттам го знам. Популяризирането е оттам за мене. Да, ама той е много гениален човек. Мачко мръсната мутричка, да ли? Тука. Ти си останеш певец, помяр рус. Аз да си остана барманче. Абе, мани ги по-тука по тия тъпоти, ще ми ставаш барман да ми клатиш коктейли на фане Паркинсон на белия дроп, бе. Какво? Сигурно се шегуваш, не? Не, сега не. Не, сигурно се шегуваш, защото това е многогодишно парти с Иван и Андрей и ние сме водещи на това парти. Много години това беше велика идея, това беше голата серия. Велика идея. Андрей. Аз му чум Зоро. Е най-тежкият момент в живота ви. Веднъж така се напълнах да се рем. Имах чувство, че зъбите ще изгледат. Най-смешно е Боби на Омера. Добър ден, аз съм Номоре. Всичките съм си ги писал аз. Аз и Валю и Ники. Към Холофер, така нататък. Там ще има доста жертви. Те ще знаят кои са и какво са направили. Опа! Не ме интересува. Не те интересува? Не. Не те интересува? Не. Не те е срам! Кажи поне срам, не! Един Вилковчан или не? Разкарайте ти нещо такова, по един Вилковчан. Да, ще ги остана, защото не познавам много добре. Вилковчан? Вилковчан? Не, без кога. Вилковчан? Вилковчан из водка. Не, без водка. Без водка. Без водка. Вилковчан. Защо за човек съм? Нормално ли е това, което правя? Спи с мечки. Що правя? Нормален ли си? Аз една бира не мога да изпия като хората. Души с близки. Това трябва да е смешно. Извинявайте, обаче не съм засял така, откакто умря баба. Ти си хваш интересен и сега ще изгледаш и ще направя наистина интересен. Ай, ще се биеме, така ли? Не, аз ще ви бие. Така, какво няма вкусно никога тук във френш, разбрали сте така облечен.
И аз се помня на тебе, на клошари приличате, нещастни. За да е сигурно три пъти. Три пъти, да, ясно. Хопеле, дървената курва е тук. Я пуснете, може ли да пуснете в YouTube, да пуснете Боби матрицата, Боби Турбото матрицата? Че нали заговорихме за това? Ако знаеш, че на компютъра да. Е единственият човек по-възрастен от Слънцето с два дни, той дори не знам дали знае как функционира това. Ето той излиза. Готово. Така, доли? Грей са. Enter. О, доли. Повишавам те, братле. Повишение за доли. Боби Турбо. Първото. Дай го, братле. Here we go. Те са го изтрили, Ванка. Да, бе, да. Много ви готин интернет тук. Виждам добре вървите, млади момчета. Браво. Бърз. Супер. Да, бързичък е, да. Сам... Е, това врати готино така. Обаче сам много бърза. Да, да. Е, и... Просто много фане. Да, просто телевизора не мога да настигне. Да. Е, няма стане явно. Не, аз ти казах, че това е от него, братле. Пак... Ако искаш да ти пусна такова, да си фанеш Wi-Fi. О, бавно, бавно се появява. Хотспот да ти пусна. Слушай, това е матрицата. Тук се изисква... Да, да. Това е продукция. Кой е любимият ви филм? Here we go. Е, няма стане. Няма стане. Много ме кефи, че... Виж, бачки очила имам. Тя вика... Тя вика, they need you. И той, ще шивам. И тя вика, дай ни идем. И той вика, аз ще скъсна, да. И той вика, кажи ми още един път, ай ни идиш, ще чупа глад. И всичките ги мрази, мрази, обаче Нео като се появи, той вика, кажи пич. Нео му е неговият човек. Нео е готин, да. Нео е наш. Бити ви преглеждаха ли ги тия неща преди това? Абе, не мога да ти кажа, бе, мен. Как сме пускали ти виж, той какво бърка в мечката и си ближе пръста и бърка в това. Това не мога да пусна в YouTube, са. Ами не може, да, то може би за това не иска да. Не мога да ти кажа, не знам. Не знам как. Не, невероятно беше. Значи сега, Боби Турбото е мой много приятел дете. Неговите родители работят с Националната телевизия, във време в което и майка ми работеше в БНТ. И се запознахме на телевизията, има лагери на Пампорово и такива зимни летни лагери ходим децата. И се запознахме там, аз бях нов в тяхната компания, защото майка ми за кратко отиде и по-късно отиде. И се запознахме с него. После станахме много близки приятели. После вече мене ме приеха, ако не се лъжа, в надфис. И бяхме пак заедно на ски. И аз го гледам и казвам, ти си различен, казвам от останалите. Ти, викам, задължително трябва да кандидатстваш в Войници. Да. Абе, ти повод си, викам, бе, Боби, викам, ти си перфектен, развидиш и аз съм там. Аз, значи ти ще те приемат още на добър ден, казвам ти. И го приеха. Страшен наистина талант. Да. Това си го измислихме той, Ники не му сърдете, режисьора, с който започнахме. Той също е от Тесто. Той е на Илия Костов, светла му памет, режисьора и един от създателите на Добро утро. Най-великото телевизионно предаване. Добро утро, вие може би не го помните на времето. И аз направихме Боби Турбото. И малко по малко стана жестоко. Години наред Боби направи велик образ. След това той даже ни се разсърди. А че едва ли не сме успряли кариерата, защото бил такива тъпоти и правил. Да, да, да. Слава Богу, сега всичко наред. Вече не е на това. Така, това е за Боби Турбото. Китодар. Не сме го създали ние. Китодар е, всички хора знаят, слава Богу, в България, той е абсолютен бог. Той е толкова готин човек, че няма докъде. А той е по-голям от нас. Той е завършил надфис една-две години преди мене, също кукли. И той е единственият артист, който има сценична треска. Знам. До степен, че не се явява на, не се явява на живи предания. Но всички образи, които прави, той е най-органичният човек. Органичен значи, казваш му, ти сега ставаш извънземно и той те гледа по един начин и ти вече спираш да гледаш китодара, гледаш, че е извънземно. Дори прави свръх задача, което вече нали, е прекалено сложно да иска. Което означава ти да видиш Китодар Димитров, който е извънземно и оценката на Китодар Димитров към извънземното, което самия той играе, това само Господ може ти го даде. И другия, който може да го прави в България, се казва Станимир Гъмф. Да. И Китодар Иванов, това са. Купере. Китодар Тодоров, аз съм любов френ. Да, ще нещахме го коригирам. Да, Тодоров. Той е просто уникален човек. И ние просто видяхме някакви супер смешки, които прави в интернет. Да. И викаме, Кито, би ли искал да се покажеш на национален ефир? И така. Кито е... Да. Кито и Боби изобщо имате
Майкъл Джексън на круасаните. Майкъл Джексън на круасаните. Различни неща са, защото те са професионални артисти Боби Гъмов и Китодар. Да, бе, ма така, нюха, че е различно. Нюха, не, нюха, ваше нюха. Но това е готвен, че са достатъчно смели и не се взимат много на сериозно. Разбираш, един готин артист и по принцип, според мен, един готин човек не трябва да се взима много на сериозно. Като кажеш. Защото сериозните правят нещата, които правиш, а не думите, да ги говориш. Като казваш, хора, които не се взимат достатъчно на сериозно и също време са много добри професионалисти. Вие изпитвате ли страх с това, Андрей? С възрастта все повече. По отношение на какво ме питаш? Аз сега малко прибързах да ти отговоря. Ти каза, имаме неуспешни предания, имаме цял такава спирала надолу. Абсолютно, както един приятел Мама Мути вика, мога да издам книга «Хиляда един начин да фалираш бизнес». Да, уникален пич. Мама Мути, той силно не гледа, той в Америка живе. Не как заравнява тирамисуто? Той тежи 230 кг. И вика, маме, тавата с тирамисо и от тук ще си взема малко, маме, но то не е симетрично. Проблемите, маме. И маме, гледам дали идват нашите и малко от тук и вече вика, маме, значи то от тук и от тук е взето, значи трябва да го взема от тук. И маме, накрая вика, го оставих е толкова среда. И то стои и викам, ето колко остана, ще го лапи. Е, това е мама му ти, да. Виж какво нещо, да. И за какво ти казах за мамо ти? А, че ни гледа в Америка. Да, че ще ни гледа в Америка, ама по повода за това, че сте имали такъв... Да, той измисли великата идея, 1001 начин да фалираш бизнес. Да фалираш бизнес. Така че и ние имаме такива 1001 начин да предсакаш телевизионно предаване. Как се хвърлите, брат? Защото фермата ми се струва безумно мащабно нещо. То стана такова. То в останалите държави, защото то се излъчва в много държави. Знаеш колко ни е год винаги в края на годината? Телевизия BTV е собственост на една медийна група, която има още 5-6 телевизии. Да. И ни събират процентите, нали, онлайн се събираме. Ние, чехи, хървати, румънци, и те всичките са много велика работа, обаче боса само удря по маста и казва, сега искам всички да се мютнете. Чухме ви каквото имахте да кажете. Тирадите. Моля да единствените, които да се мютнат, да са България. Само ги слушайте и всичко ще бъде наред. И ние с Ники Николов такива. След тази презентация. Малко ми е удобно. Да. И почваме, здравейте, приятели. И така, така, така. Това ще я кажа. Та фермата си я направихме, ние мащабно. Извинявай, кажи. Точно, точно. Това беше въпросът. Чия концепция? Фермата? Фермата е шведска или датска концепция, ако не се лъжа. Малко след 2000-та година, 2001-2002 е създадено предаването. Да. Забравих как се казва фирмата, която държи правата. Идеята да се прави фермата, въобще в съвременния свят, вече телевизията, когато си заслужиш доверието, че си една от процентските компании, на които може да се довериш, телевизията вече купува правата, телевизията дава идеите и телевизията казва какво ще се прави. Да. Последното нещо, което продуцент е натикал на телевизията, че е готин и трябва да го прави, е сериала Съни Бич. И това пак бяхме ние. Ще ми разкажи за всички останали неща, телевизията казва, ще правим фермата. Искам вие да го правите. Това Павел Станчев ни гласува страхотно доверие. Да. Включително, то трябваше да е вътрешно предание да го прави телевизията, само че той осъзна, че ресурса на телевизията не е може би достатъчно голям и направихме копродукция в първия сезон и така. Отидахме от един много приятен румънски пич Гави да се научим как се прави, защото те 10 години го правиха в Словакия. Ако отивате да се учите. Значи, че ни урежат среща в Словакия, където ни чака румънеца Габи, който е шеф на словашката подразделение на фирмата, която прави фермата в Словакия, продължение на сумата и време. И Ники Николов, Андрей и аз взимаме самолечето и отиваме за 2-3 дена в Словакия, където ни правят срещи с монтажисти, срещи с сценаристи, срещи с продуценти, срещи с директори продукция. И ви водят по книгата. И ни водят по книгата и по библията и ни показват къде им е фермата и ни казват важните неща и така, и така, и така, и така, и така, и така. И ние просто сме такива, че като има пълни от нас, ние се учиме. Браво, браво. Да. Много. Например, когато беше първия мюзикъл, който го правеше Слави Трифонов, да. Това е на Фриментъл предаване. И имаше една изключителна дама от Англия, Шелдън, която 30 години прави телевизия. 30 години прави предавания за таланти. Идва в България от Западна Европа, които са го създали това нещо преди около 100 години, разбираш ли? Поиме мнението, нали, те нямат жива рана, обаче и те не са лоши, разбираш? Да. Не, няма го годжи да удари, но пак става, нали? В Англия, нали? Биват, айде. На което Слави вика, дръжте да хранете там в кафенето и купете някакви пържени картофки и да не ви занимава. Да не идва. Да не ни занимава. Викам, мен, ти лут ли си? Да.
това е Шелдън, ще ти превеждаме, ще фанеш да научиш нещо. Да. Ай, гледай си работата, ти и там да идете в пържен кръв. И вие, и вие сме. И ние да. Направихме Music Idol 1, по начин по който те, понеже се имат за най-великите, си го правят по този начин, разбираш ли? Да. Ние обаче не работиме така. Затова Music Idol 2, когато ни повярва телевизията и да го продуцираме, освен да го водиме, като дойде Шелдън, и тя вика, идвам в България при тия маймуни, да. Ще стоя тук 10 дена, да, няма да слуша никой работа. Обаче ние ти казвам, толкова неща научихме от тази жена, че просто няма до къде. Сега закон на Шелдън да и се правиш на велик. Ванчо от малко стрин, стига. Няма нужда. От малко споле да, скараш. Да, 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 да. Така че отиваме в Словакия. Румънеца Габи ни фаща за ръчичка. Направени срещи. И след това се връщаме в България и правим каквото можем. И то сега Бог горе-долу се получи. Доста добре се получи. И книги. Да, и това е изключително българско предаване, защото ние усетихме за един патриотичен дух, който трябва да се акцентира върху него. В другите телевизии това прилича на Big Brother в Као. Ферма, да. Да, точно така. Шака, некак си при нас за нашия нюанс. Да, да, да. Не, то предаване така е създадено, че всяка държава би могла да си го... да си го припознае и да го направи така, че нали, всеки има спрямо патриотично техника, чувство. Да. Някои държави повече, други по-малко, но те някакси залагат на едни пенизи, дед ги гледат по Survivor, нещо Big Brother, в едно джакузи са ги напили и такова. И ние викаме, менове това не става за фермата, нали, горе-долу, както го виждаме. И с тяхното ноу-хау и горе-долу и нашия опит се получи много добре. Кам ти честно. Е, 7 сезона. Ние, като направихме фермата 1 и фермата 2, и аз никога не бях правил нещо повече от два пъти, защото Music Idol едно го водехме. Едно, да. Две е първия наш, три е втория наш, после дойде да. Първата финансова криза и четири йок. Богу много сте щастливи, да. Кратицата едно, кратицата две, вече големите договори стиги 7, айде фалит, довиждане. И фермата като дойде две, викам, дай да видим сега какво ще се предсака, после фермата 3, 4, 5, 6, 7. Таса 7. Така че става гордо. Скромно казвам. Става си супер. Става си супер. Ето ти само отида там. Искам да говорим за тази картица и да ти пак да ти спомена. Картица беше жестоко нещо. И пак да ти спомена искреното ми възхищение от това как успявате да менажирате, когато дойде някакъв мега идиот. Вие от него вадите максимума. Визирам кой само единствено Емо Камеров, нашия приятел Емо Камеров. Наши, що така се обичаме с него. Злато за телевизията е той. Той е злато. Понякога имаме, всеки от нас има някакви проблясъци. Като казвам нас, имам предвид основно Ники Николов. Да. Той ни е трети партньор, който е до голяма степен мозъка и сърцето на проектите. Андрей и аз. Да. Емо Каменов, затова той всички ни обича, но аз и той се обичаме специално. Да, той така. Защото когато дойде на първия кастинг, да. Ние казваме, това е човек. Той е... уникален. Той е човек за нас. Плюс това ще правим кратица. Той е нинджа. Кати готвим. Да, на втория кръг имах някаква работа и не бях. Да. И Николов ми звъни и вика, пич, то е твой любимец да ти кажа, аз го скъсах. Викам, прощай. Как го е? Вика, пич, той дойде, нямаше тая магнетичност, загубени. Разбираш? Да. И просто няма да го викаме за тази. Но аз ще ти разкажа и аз нещо. Да. И аз казвам, слушай сега, никога не съм го казвал, защото първо си по-голям от мен, второ сме приятели и това кой на кого нали, се води шеф, няма никакво значение. Но сега ти казвам, обаждаш се на Емо Каменов, да. Извиняваш му се и го кажеш на трети кръг. Абе, викам, не ми вика Иванка. Да. Казвам, да идва. Идва на трети кръг и въобще не го коментирам дори. Просто да. Моля те, повярвай ми. Къде е третия кръг? Пак там. В някакъв хотел, не помня. Може да сме ги карали нещо да правят. Не, мисля, в хотел. Просто всеки кръг има различни неща. Първи път само си говорим с кандидатите, втори кръг вече ги вкараме в едни като ролеви игри и такива неща. Да. Много е яко. Да. На третия кръг пак не бях. Ники ми звъни след трети кръг и викам, леле, пак нещо лошо става. Е, сега си е бама. И той искам нещо да ти кажа. Викам, кажи. Искам ти кажа, че си връщам думите назад. Ти си супер прав. Това е най-великият пич на всички времена. Браво. И викам, олекна ми, викам, защото може и да съм бъркал, нали, да, така, като ти го кажа, шлашки. И така. И то по телефона ти не после си на място. После пък няколко седмици преди финала разкриха кой е кратицата. Таники Николов го направи на кратицата. Да, той изпъна и 100 кусор хиляди лева за 3 седмици. Да, и затова където го види Ники Николов го дига, само и го целува, разбираш. Наши, Емо Каменов ни беше тук на гости. Ти кажа, си го прецъка да го видиш. Да. Той разказа за кастингите. Сега е много интересно, като гледаме твоята гледна точка. Абсолютно. За това. Защото той каза, първия път бях на кастинга, вата разбих ги, нали, с две думи. Точно. Втория път обаче на ролевите, той е бил с 40 градуса температура.
А, нещо бил болен, да. Да. И той какво пали, аз не мога мръдна. Вика, те ни карат тук, сега там са тръкалите, там са тръкалите, едви хапване. Вика, аз не мога да мръдна, не мога да гледам. Вика, с температура ужасна, те викат, скачат там. Аз съм се увил, вика, с едно одяло, вътре в хотела, вика, седим в една голема стая. Еми, аз, вика, бил... съзна, не мога мръдна. И Никол го беше изгонил. Да, и той вика, и вика, дойде Ники и каза, вика, но не, вика, не беше много разумно, вика, ти оставаш, еди, какво си ещо си? Вика, третия кръг, вика, беше ясен. Ето това е станало на втория кръг, защото не е имало магнетична си такова. Да. Бил е с много, много висока температура. Да, и Николов ми звъни, вика, Иванка ще го махам, защото еди, какво си? Колко аз съм казал само станало през трупа ми. Е, ба, и така. Много готино как се навързват някакви истории. Да, бе, да. Плюс това ние си имаме такива кандидати, за които примерно казваме този, много ми харесват, имам си визия за тях. Дори да ме няма, моля ви, потнете ги, нещо, за да мога да ги видя след това. Да. Първият ви победител е Любо Жечев. На да, жестокото пич. Между да. Другото той прави нещо. Не, ще го сега. Не, аз не, нямам навик за това, ама сега покри Инстаграма да си направихме, ще трябва да... Предсъкъм му YouTube канала. Трябва... Доколкото разбрах, има страшни попадения. Има, да, има журналистически като разследвания. Да, разбрах, че има страшни попадения. Аз журналист... съм гледал едно между два фикуса, дето имитира едно между две, какво беше там. Това е ясно. Един много готин пич с брада от последния аргенски запой, един американски артист, Сафалакис ли какъв беше, един много готин артист. Прави много хубава в Америка между два бора или между два храста или какво беше. Жестоки интервюта, ама примерно с Хилари Клинтон, с Елтън Джон, нали? Да, там не е да няма... Малко за това му се сърдат от време. А той това той го копира и аз го гледах, това беше супер тъпо и въобще не ми хареса. После гледах си друг бор с една коса такава. Мъци? Се, как беше това без мъци? Дето е плешив с дълга коса. Да, двамата нещо правиха. Което беше пак още по-тъпо и викам не става. Обаче напоследък е почна да прави неща, които са супер готини изглежда. Според мен правеше по-добри преди това. Е, после може, реши, че трябва да прави някакви неща за гледания и се получиха и тия лайна и сега пак и почнава да прави. Не, някой път ми пускат децата, аз па имам, нали, ние сме роми, имаме 4 деца въобще. Той даже, и даже ми пускат нашки яки готини влогъри. Имаше един пич, дето толкова артистичен пич, един от Варна, чете книгата и вика: правилата за движение, брат. И почва да разсъква. И вика, и тук, нали, всички са нови тренинги, брат, и се снимат пред книги, брат, че е брат. И аз затова реших всички да ги ударя в земята. Няма книги, славам зад мен, ще слава един шахмат. И като бият шахмат, всички ще кажа, брат, той играе шах, значи колко интелигент. Некви има уникални. Уникални, ги пускаме и се напикаваме от смях с децата в хора. Аз това ще те питам, брат. Виж как нещата, са ме запалили мене към вас, са били рок-н-рол, братле. В смисъл, вие сте били интернета. Обаче в телевизора. Ама, нямаше такива регулации. Точно това, ще я кажа. Сега интернета това не в телевизора. Да. Това, което на мен ми е направило мега якото впечатление. Боби, Кито, интернета в телевизора. После круасана, после тия двамата. Това е интернета в телевизора. Тук вече стигам и до Вале и Моро. Те са интернета в телевизора. Вале и Моро бяха много големи. Брат ми, кога мислите Вали Моро в кратицата или Вали Моро по света? Кога мислите да се организирате или да се ориентирате правилно? За интернет ли? И да дойдете там, къде ви е местото. Много ни натиска за това и затова направихме Инстаграма. Само че... Страшно развитие! Еми трябва да се отвориме да ни кажеш какво да правим. Знаеш колко човека има в YouTube? Последователи. Не, в значение ще го направите. Нула. Не може и един, защото аз си се абонирах. Ти абонирали? Да. Е, сега и ние ще се абонираме. Чакай само... сега да видим начало, абонамент и ровиш и тук пак да кажа хубав интернет имате. Много хубав, много добър. Много хубав. Е, се прави, ти не си на нашия интернет. Еми, някакво 3G имам. Все тара, няма значение. Да. Ако ни отворите на това с удоволствие, Ники много ни натиска за това и ние сме осъзнали, сме необходимостта да имаме алтернативно нещо с по-малка регулация. Веднага ти казвам. Така че веднага... трябва да го отиграем това. Сега ще казвам, рано веднага, съгласен съм, ще ви отворим. Не сме настроени анти. Ще ви отворим веднага. Би било да се видим да си попрекаваме. Точно така. Ти и Андрей ни давате сблъсък и ние ви отваряме на всичко друго. Никакви грижи. Не, наистина, искаме да направим сблъсък в интернет. Знам, че вие няма да искате, но ние много искаме да направим сблъсък. И когато казах на Дули, обади се на Иван, искам да запознаем, искам си говоря с него. Аре ще говорим. Искам да направим сблъсък в YouTube. С удоволствие. Може даже да го направим заедно, нещо да сме водещи и това, но ще го измислиме. Съгласен. Само номер е на сблъсък, не да каниш винаги двама, които да се карат, защото е фейк. Трябва да каниш хора, които... Като правиш тема за лекарите или има ли македонски език и нация, трябва да поканеш хора от българския Хелзински комитет, които защитават правата на македонците и други македонци българско самосъзнание и всеки да си изповядва тезата, разбираш? А не тия пенизи, новата професия, батко, как беше едни... Много, да не обиждам колегите. Панелист.
Какво работиш? Аз съм панелист. Какво значи това? Слага панелист. Човек, който говори по всички теми и се пали. Фако. Говори по всички теми и се пали. Да, и се пали, да. Панелист. Еми, значи доста панелисти има пред моя блок при това положение. Така е, да, да, да. Ама мани, той по телевизията има доста панелисти. И са панелисти, трябвата навсякъде. Така че това има смисъл. Имаме, окей сме с интернет, не сме някакви да се бунтуваме също. Това искам да направим. Даже закъсняваме. И някаква яка концепция. Както и де. Моля ти се, за картицата исках да си продължим да, това. Давай. Защото там се появиха любимците, може би, на всички тук от тази. Валю. Моро и Валю. Ама вие да, за тях ли сте приготвили видео? Не сме. Не, това е най-якото. Вие това... за това трябваше да приготвите. Вали и Моро по света. Ти нашите е хора като гледали сте го това. После гледах и Емо по света. Но това не стана толкова добро с Емо Каунов и с Мисджуки. Човек. Толкова лафове излезнаха от там. Това е велико. Как, той пак как искаше да говори с всичките? То, не сядаш. Невероятен той е. Моро е много голям. Чия идея е това да ги пратите тия на екскурзия? Да ги спратим на екскурзия... Е, в смисъл да се зададете тази концепция? Мисля, че не е моя. Не, има едно предаване, ако не се лъжа, на BBC, което се казва Idiot Abroad. Добре, да, което да. Е точно това. Просто вие сте служили Вали Моро. Там мисля, че един се правеше, но горе-долу добре го играха. И ние решихме това да е Вали Моро. Може би Ники Ников. Аз не съм със сигурност. Не знам дали беше Андрей, може би Ники Ников. Ама не, това беше уникално. Първо да кажем, че това предаване то си имаше и стойност, защото той има инфотеймент. Примерно влизаме в Барселона и казваме 10 изречения за Барселона. Да, казваме, има това е град на 4000 години, не знам малко си какво си. Малко като Тошко България. Да, което го прави, да, два пъти го прави, два пъти по-млад град от Пловдив, например, защото Пловдив е какво си готино и после изведнъж идват. И пускаш Вали Моро и си тръгват от хотела и Моро сваля лампите, казваме си тръгна от дистанционното батериите, взима една кърпа, решава, че си тръгне така. Жестоко. Не, това е, като... е, че то се подразбира, че ги краде тия да, неща. Да, след да. След което пълни, погледаш и е, къде ще го слоеме сега този телевизор? Не ще го крадеме ли? Той е ясен. Не, той е негов. Просто проблем е, че няма къде го сложим, разбираш. И ти си, за това винаги съм се чудил, специално за това предаване съм се чудил. Викам, кой изпраща с тия хора? В смисъл, стои ли там редактор? Има, разбира се. Да, който значи, има... време е такъв копале. Сваля го, сваля го. Не, има оператор. Да. Първо ние да ги пускаме просто на самотек. Ние им даваме мисии. Да. Даваме какво да правят. Само, че кефа се крие в нещата, които те правят, между нещата, които ние им даваме, просто като скелет на предаване. Точно така. Това има редактор, има оператор, има директор на продукция. С тях има екип от 4-5 човека. Да, това ще я кажа. Не пътуват един оператор и един редактор. Пътуват, защото има 4-5 човека пътуват с тях. Да, има доста камери. Да. Да. Мисля, че две камери има през цялото време. Това е една по-голяма и главна, една по-малка, която дава винаги по-готини така за идиошени. Ти са за Waterdis. Waterdis е жестоко. И ти я вадат вода. Да, най-голото беше. Не, те, всичко беше всичко е. Добре, де, ето, обаче вие имате отговор. Години по-късно, сега като показвате това, което е българин във фермата, как се грижи за животни, как се занимава с как разбира от стопанство. Много как... често същите тия хора, които сте хейтили, сега пишат нашите момчета. Не е проблеми, интернет е голяма работа. И голяма палачинка. Интернет е голяма работа. Гледай какво нещо. Но фермата, слава Богу, е такова масово, по-скоро го харесват. Без умните и красивите, разбира се, но те... Да, но сега минава време и всички да. Харесват Вали Моро, поверен. Може ли да ги открием? Искам да ги покана на гости. Може би, аз даже мисля, че им имам... Може да ги открием? Да, ще им открия телефона, ако не... Ам чай да видя, аз на Вали го имам телефона. Искам да покана... Звъннете и сега. Е, как звънеме сега? Колко часа съм? Моро сигурно зала. Ей, абе, ти трябва да ме пускаш, че аз съм на рожден ден. Имаме ли още много сигурен? Ние нямаме ограничение. Аз имам... Моля ти, сега сте... да си вада. Не, ти сега телефон ли ще ми даш? А ще го дам, ще го намериш, ще го дам. Е, после ще ми според мен си заслужава да ги... Според мен си заслужава да ги... Ще приключваме, ще го оставим, но ние с теб ще си направим друга среща, в която ще си лафим. Аз имам много неща да те питам, които са ми много интересни. Не, аз имам още 15 минути, така че ако искаш мога да не се изтрелам. Да, тогава, що имаш още 15 минути, ми разкажи, брат. След всичките ти неща, които сте направили, те са безумно много, брат, и като продукции, и като вариации. Едното с Роми и другото сега пък ето показваме българина. Едно имаме 7 часа блок, едно имаме малко дребно предаване. 8 часа. Само 7, 8 да, часа. Двата уча. Дена. А така, направили сте и папараци, направили сте и сблъсък, направили сте и от рок-н-рол до това. Кво ви хрумва сега, братле? В смисъл, като си минал по всичко това... Ами... Реалити или сега има ли кино пред вас? В момента разработваме много интересни продукти.
На първо място ни е готов втори сезон на Sunny Beach. Това е сериал, wow, който много ни хареса, защото си го написахме от нулата съвсем сами. Плюс това си финансирахме съвсем сами, първите две серии. И спреха веднага, брат. Това е бат и шита. Не, това спойда, бе. Това е, няма такива кръци като нас. Не, не, направо тогава ми се дорова, като ми казаха спират Sunny Beach на пета серия, направо ми се дорова. Вътре играе Евелин Косто, където е много близка. Е, супер красива. Ей, тя ми говори за това сериал. Толкова време ми говори, викам, това няма да излезне. То го няма, то не излиза. И накрая излезна, вика, Евето, тото гледай! И аз гледам, и то гледах, то спре. Викам, Еве, какво става? Не кръщава, ужасно. Но слава богу, сега втори сезон на 14 серии, надявам се да минат без прекъсване. Да, да, това. Ще видим. Това, и имаме някои идеи и за пълнометражни филми, които разработваме. Браво. И имаме няколко идеи за, за сериали, които вече сме написали на ниво Библия и така. Айде, тук вече е твоята стихия, според мен. По отношение на кое? На кино. Ами, това е новата ни любов и аз се чувствам нескромно подготвен за това. И не го правим на ишлеме и не изкарваме пари от тази работа. Аз даже може би малко бавя нещата. Сега работиме с един много талантлив сценарист, Емо Бонев се казва, по един огромен проект, който обаче не искам да ви казвам. Но мога ти пусна. Няма да ни казваш, ми пусна. Ема, ще го пусна без. Ще ви го пусна да, да гледате. Да, добре. Да видя дали па ще ви хареса. Да знаеш, съм ти насреща. За пълнометражен филм и за с удоволствие. Стига да ми има възможност. И за пълнометражен филм, и за сериал. Ама внимай какво си пожелаваш. Аз така. Сега искам... да ти се наложи и да играеш някъде, не се знае. Абе, аз такъв съм, ти ще ме изгониш мене на четвъртата серия. Да, да видиш. Ако искаш да имаш повече от 4 серии, да, не ме викай. Добре. Сега да ти кажа това, което ти казах в началото, как съм бил покрай тебе в годините, mm-hmm, обаче ти не си знава. То не е било, аз да съм бил нещо част от екип или прочие. Mm-hmm. Аз играх футбол на Славия, mm-hmm, а ти идваше през 2 дни да риташ там. На Славия, бяхте... да, ритък, аз тогава вече много не можех да играя, просто бяхме инвалиди и с хората от екипа на фирмата играех. Напротив. А не с моите маловски пичове, с които и до ден днешен, ако се събереме. Ритахте много често и ние ви гледахме, играхте на... Тък му бяха направили игрищата отгоре. Да, се на да, да, да. Играхте там и ние събирахме отбора, нашия набор, така да кажа, и ходихме да ви гледаме как ритът, само за да гледаме тея. Да знаеш, че още от тогава... Много ясно. Да, още от тогава искам да запознава с теб. Аз съм бил 7-ми клас, примерно. Още аз тогава съм... можех много ударите, ама сега не съм ритал от много време и тогава беше много време. За мой късмет, също така имахте студия долу. Да, там бяха на... Ние играхме от другата страна на студията. Mm-hmm. Това, което правихме, пак така, събирахме се копале да надничаме, да ви гледаме какво правим и тренера. Айде тука, суеци! Виж, ние такива... Гледаме там какво става, върват някакви кастинги, гледаме някакви влизат и излизат популярни. Е, много готино. Мега интересно, копале. И тогава съм искал да запозна с теб. После започнах да занимавам с музика, станах рападжия и един ден влизам в Ring Mall. Ама аз го помня тогава се видях от тя, че мисля, че бе спечелил тогава вече предаването. Мисля, че бяха минали доста време. Да, аз пък аз горе-долу те опознах, не че през реалити човек мога да опознае но друг. Но все пак, поне знаеш да, но, нещо. Да, и ти като спечели много си скефих и се засекахме в един мол и само така се спогледахме. Да, помня, да. И аз такъв копале. Е, това е хомосексуализъм се нарича. Това на красиви мъже са погледнати. Обаче, да, обаче... И спламне нещо между това. Обаче аз, как да кажа? Аз ти воайорствам от дете, разбираш, какво далеч ти гледам, нали? Не, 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 да, повече се разминахме и така ръкувахме си и така си казахме. Насрах се, брат. Насрах се, казвам ти. Още от тога, само като видях съм такъв копале, върнах се в 7-ми клас. В този момент забравям, че съм Тото, пак съм си Юни Славчо и съм такъв копале ванката. И хода, и ти виждам, че ти му виждаш. И виждам, че. Аз се познах веднага. Да, и си така, как погледът ти е, Тото, здрасти, и аз съм такъв, обаче, копале. Не говори с него. Е, типа, врач, не, ти стига, да, сега се притеснявам. Насрах се, май бях жена ми. И аз бях срещу жена ми. Да, срах се. Да. И съм такъв, так, гледам на друга страна, ти ходиш, нали, виждаш, ти си отворен човек. Е, защото се разминеме, да, си казваме здрасти, точно лево. Така, точно така. Да. Аз, бате, напълнила е до тук гащите. Е, казахме си. Да, и ти такъв, здрасти, Тото, и аз такъв, здрави, бате, вай. Так, дигнах леко гащите, така. Викам, добре, не съм. И влезнах навътре в киното. И държа жена ми за ръката и викам, ти знаеш какво стана са? И тя вика ми, да, поздравих с Иван. И аз съм такъв, ма ти ме познаваш как съм Тото, не е честно, нали? Тя викам, ти трябва да знаеш. Това е много мило, което кажеш, да. И аз си скефих на тази среща, че... Наках се, братле, да, защото чакам да ти кажа здрасти от седми клас. И къде му мога? Няма да в някоя библиотека. То нямаше мога тогава, но да. Да, да. От тогава чакам ти кажа здрасти. Много а мило, сега седиш на стола тук, брат, и беше
аз затова не те прекъснах, докато ти ме прекъсваш, защото беше много сладко. Извиняй. Как аз си казвам наистина какво... Аз не е в сценария, ти виждеш. Аз си казвам каквото мисля за човека, който ми е на гост. И ти така сладко се почувства... леко засрамен, леко... Абе, това е твърде много е за мене. И това, че ме прекъсваше в началото на интрото, беше много приятно, брат. Беше много тебе. Затова аз не се обърнах па да ти кажа, да бе, Ванко, стрима си кажа. Напротив. Е, не точно, си говорим, ако си кажеш, ти ще кажеш, аз ще кажа така. И това беше много скъп момент за мен, че аз си опитвам да кажа хубави думи за теб, ти обаче постоянно от срам и от такова... Много ти благодаря, че ме прекъсваше, брат. Беше много, аз ти благодаря, че ме покани. Беше много яко това в началото. И сега че ти казвам, че най-накрая, не мога повярвам, че седиш при мен и си говорим, докато ми разказваш, си го мислех. Викам, какво брат, говоря с Иван наистина след всичките тия години. Защото имаше... Това вече малко прекалено. Не, така е, брат. Остави за хомосексуализма, нека си кажа, ето го пак такова. Почувствах се страхотно, невероятно. Радвам се, че си толкова готин, колкото имах нагласата, че си. И за че, сега. Да, и че не си като, аз съм разказвал на моите приятели, че не си като хората, които харесвам, срещам ги и те са газове. Благодаря ти, че не си гъзванка. Мерси. Аз скоро си говорих, като мислиш някакви готини неща за някой, това не е негов проблем, а е твой проблем. И после, ако се разочарова, защото той не е такъв, какъвто ти си очаквал, това пак би трябвало да е твой проблем, а не негов. Аз вече съм в същата позиция. Ти благодаря, да. Благодаря ти, брат, че беше при мен на гости. Трети път майка беше. И живеле, исках да говорим за Македония, няма да го правим. Оставам те да ходиш. За Македония, Андрей ти е човек. Аз мога да говоря отгоре някакви неща, но ако искаш човек с емоции, който тук да му изпъкне вена и да крещи, това е Андрей. Да. Ето това, Джек. Ама ние мога да правим втора серия. За Music Idol Македония, например, добре Андрей да разкаже. Защото това си беше негова идея. Ти каза ли му, че идваш тук? Това, което казах му, за съжаление, не може да се освободи, да. Иначе и той много искаше да дойде, ама нищо. По-добре така, че си напълниш две предавания с два олигофрена, вместо да ни чат, че... Но... не може да се освободи. Да. Това, което е, нали, нескромно хубаво качество, което имаме, като някой нещо е направил, е хубаво да кажеш, това го знам от той човек и той е много готин пич, аз го знам от него. И в случая не е нужно да ти казвам нещо, че съм много велик по Македония или че всички готини идеи съм ми казвал аз. Като нещо го е казал Андрей го е казал, като го измислил Ники Ников. И да, направи ми впечатление. Каза го няколко пъти. Даже каза хората, които са ви помогнали от телевизия. Да, за съжаление изпускаме много, ние сме говорили за тях. Да. Благодаря, че беше моя гост. За мен беше удоволствие. Ако е харесал този разговор, а той ви е харесал, иначе сте тъпи. Абонирайте се за канала. Благодаря ви, че гледате. Кажи да влезе в нашия офишъл. Отидете, намерете Инстаграма. Моли Ваня Андрея офишъл да си направиш Инстаграма. Очаквам неква чага от сорта на скръп в нощта. Намерете Инстаграма на Иван и Андрей, даже ще го има долу в описанието. Казва се Иван и Андрей Official. Точно така. Имат YouTube канал, който само Иван е абониран. Помогнете им да не е само той. Предполагам, че е на междинна станция. Ти не знаеш. Имате. Той е пак Иван. Има, не знам. Имате на междинна станция. Може. Абонирайте се за това и очаквайте сблъсък в YouTube. Айде, да, ще го направим, обещавам. Благодаря, че ми беше мой гост. И аз. Здраве, спрати чашка. Айде.